Към момента не е намерен евентуалният нападател, а пострадалото дете е напълно здраво, е установил преглед в болница. За твърдението на момичето, че е било ударено от свой по-голям съученик в учебното заведение, са знаели още в средата на учебния ден в понеделник. В понеделник на мен ми беше казано от майката на момиченцето и самото момиченце за това, че той е претърпял удар в корема от момче, предполагаемо в четвърти клас. Детето от четвърти клас, което е било момче, всъщност не е идентифицирано. Аз разбрах от майката и от детенцето след учебните часове, като стана ясно, че това се е случило по-рано. След това трябваше да подредим пъзела от всички различни гледни точки, кога какво се е случило. И последната версия, която аз знам, е, че това вероятно се е случило по-скоро около 10 часа, а детето е споделило с класния си ръководител по-късно. Родителите пък потърсили съдействие от полицията едва по-късно след преглед от лекар. От 4-то районно полицейско управление в София вече са прегледали записите от камерите в училището и са разпитали учениците и служителите. В 15 часа и 17 минути бащата се обажда на 112 с информацията, че детето му е в правителствена болница. Оттам наш екип отива на място. Заедно с родителите и детето отиват в Пирогов, защото в правителствената болница с детски лекар не иска да се ангажират диагноза. В Пирогов детето е прегледано и освободено. От тук насетне се отива в училище с класен ръководител, с медицинска сестра, с директор и се продължава работата с деца и с ученици, гледат се записи, за да се установи до тук каква е. Казва се и симптоматиката, детето му няма. Нищо, слава Богу. Детето е водено в двата четвърти класа, не е разпознал ученика, който го изритал. Така че до тук не е установено детето, което изритал Габриел. Продължаваме да се опитваме да установим кой е бил ученика. Може би по случайно се бил в класната стая, но предстоят още работа с всички деца. Утре предстои полицията да разпита в присъствието на родителите и съученичка на пострадалата третокласничка, която може да има информация какво точно се е случило. Разследването по случая продължава.